понеделник. И докато сме на вълна лов, вижте една извънредна мисия, която Big Brother възложи на съквартирантите и така им даде шанс да уловят своята прехрана. Точно както са го правили хората на времето, когато Ники Кънчев е бил млад. 16 часа и 40 минути. Вече 2 седмици бюджетът на съквартирантите е оскъден заради неуспешните им мисии. Като благ домакин обаче, тази вечер Big Brother ще им даде шанса да се поглезят с отбрани местни деликатеси. Стига, разбира се, да успеят да се ги уловят сами. Говори Big Brother. Съквартиранти, време е за урок по оцеляване в стил Big Brother. В двете кошници, които виждате, ви очаква специален улов. Там се крият деликатесни продукти, които ще спасят някой от вас, когато хладилникът опустее. Въоръжени с въдица и много апетит, червеният и синият отбор ще влязат в оспорване над превара, която ще предопредели кой ще си спечели вкусни мезета за дългите гладни седмици в Big Brother. Готови? Старт! Плешка, плешка, плешка! Миро, Миро! Успокой, кучето, Миро. Успокой, кучето. Това е доста неви. Просто я обещавам. Хайде. Спокойствие. Не си готов. Моля, следващия съквартиранти застанат на линията. Боби, Миро, оставете въдиците. Хванах една щафета. Чакай, че то се опелесна, не бързай. Не бързай, не бързай. Браво, дигай! Браво! Давай. Значи за тая спойка с уважение. Браво, Любов! Браво! Лек! Браво! Не прескъпа линията. Върни малко назад. Върни се още малко. Върни се. Е, това е. Браво! Другата, че е по-лесно. Давай! Айде, влече! Браво! Леко по линия. Айде! Браво! Давай! Върни се назад, Любов. Мука са жици. Браво, Любов. Вида добре. Батко не тай. Мука са жици. Това ти го кажа. Просто повече. Браво! Ти са по-лесни. Дигай! Ама не, техникала е важно, защото по-малко толкова по-голямо. Айде, има там едно. Виго на едно. Твоите са лесни. Браво. Айде. Айде, обрахме кошницата. Давай! Леко. Това е трудно. Как го прави? Лекич! Опали малко. Спуси малко. Не се хрена. Това ги гледа. Малко се подфърна. Да се тръпни много. Буте малко. Върни се малко. Леко. Ей, Пак запне. Не мога, не престъпай. Върни малко. Айде. Върни назад. Ако искаш да пробвай край, най-дясно. Вижте, това че така. ключицата, да. Само не престъпай. Най-дясно кръста. Не го пробвай. Опа, леко. Говори Big Brother. Цеце, Вяра, оставете въдиците. Браво. Няма проблем. Победител в тази задача с огромно предимство е синият отбор. Вие доказахте, че ловът на колбаси е ваше призвание. Вие никога няма да останете гладни в къщата на Big Brother.
На другият отбор Big Brother пожелава повече късмет следващия път. Това е всичко за квартиранти. Успей. Седи сега тия това с Какво да прави? Взимаме си. И сега всички слагаме ги се прибираме. Да. Те си наши, така ли? Дай ги слагаме там. Дами и господа, ето това се вика улов. Сега да имаше само една бутилка маврут към тия суджуци и всичко щеше да е съвсем идеално, но мисля, че и така никой не трябва да се оплаква. Освен, може би, Стойка, която знаем, че е вегетарианка.